Здравейте, дами и господа, господин Антон Бошков с останалите в бизнеса ме плюеха с мнение, както и Делян Певски, Вестник Капитал, също и те, новите заместници без име на ТИН, както и Висаджи от Хотел Маринел, заместници на Рабаджиев, както и старите, които са по области, от Хотел Принците най-много са замесени. До това е края, не, за 2008. Само, че 2008 беше нормално, преди образователна система е било доста неудобно. Както и в Столична община на курите, които са подписали един акт спрямо мнение за всяко нещо. И това е радиото в Столична община, където не може да си направят радиото. От Столична община са с транспортните изроди актьори, с двигателите, с електричеството и с голямата им система и паднаха, няма мир. А отделно, те, които показват нещо от чужденците, имат проблем с радиа, технология, техника и така нататък, според развитието на технологиите и с енергото, знаете как е. Но тук в България 7 години ги търпях. Да, 7 години ги търпях как уж оправят нещо и на 4-5 години, да, аз се радвам по този начин, но за мен паднаха. Нали, Сикаджи, нали, групата на Сикаджи, групата на Висаджи, групата на Мултигруп, групата на Хотел Принцес, там арабите и турците, да е по-лесно. Да е по-лесно, да, и евреите там, да, точно. Където там някакви българи и роми цигани, да е по-лесно, петри фамилии. Както и групата на Тимаджи, нали, тук софиянци, да е по-лесно. Те, дето имат само претенции, то е проблем между тях. Та да ма целят, аз да съм моля, като ми дължат пари, ми то беше копка в Виена, в Австрия и в Италия. Това е 5 милиона си имам от Виена от Австрия, точка. Това е. И да ма целят по този начин, после в 30-те тях ще ги оправят. Да, имате го направят и италянците най-вече и руснаците. Това е. Да е по-лесно. От Румъния е по-сложно. Да кажем и по този начин. Нали? По държави. В Сърбия също, защото са обвиняеми за това нещо. От държавна гледна точка са мошенници, наемници, които лъжат персонално и целят с мнение актьори да могат да молиш и така да правят на кенеп, на бутут. И тук не, няма приятел. 5 години. 4-5 години от 2015-2016, това са същи в област. Да, търпява ги, тук в Народното събрание. Тъй като знам, че изглежда пак поръчките в България, опит за убийства между чужденци и българи, просто в 147 държави за... Но се извинявам, в 147 държави от 2008, колко пъти ще ме поръчвате, бе? Били малко неудобно. За като една служител за 750 евро. От Брюксел, че било под въпрос някакви дела. Какви? Бе, такива, които България е виновна от 2008. Сега станаха 1500. Да, и са червите, защото не може да лъжите. Това е в Брюксел, плюс Англия. 2250 проблема има в България. От 2016-та, включително тези 7 години, мисля, че добре се изрази. И аз съм включен в списка за една работа, сел, за една такса, спрямо не могат да справят ремонтите и по 4-5 години имат фамилиите от мене. В монархията, че селят без причини. Без причини са заяждане, без причини са 7 години. Това е за нещо нормално. Това е. И военните имат 4-5 години за това нещо. Да носи отговорност пред войните в Америка. Какви са причини, по какви причини са допуснали след 2016-2017 година във всички области, дойде време да спрете да лъжите, да въртите интриги между хората, защото аз съм военен по принцип, но нямам нищо общо с държавата и не съм завършил такова обучение, просто дали съм агент и това не е вярно, защото и тези слугови се въртят международно. Няма позволява расизъм и по този начин не е. Нали, нищо лично. Както и в републиканци, без пето, няма да мини номера, защото не могат да лъжат. Както и СДС-то, както бизнес блока и патриоти. Това е. Като могат да лъжите, с мнението се заяждате. Това е. Сега никакъв смисъл да спредавате важности. Вас във мрази, вътре в държавата си имате проблеми. Оправят си вашите проблеми. Разликата е да не се закачате с хора, които не са се закачали. Така че ви сами си виновни. Също и по министерство, това е. По 5 години имате, 4-5 години, това е. От Великобритания, Англия, да е по-лесно.
от осто, че си взимала second hand дрехи. Да, що сте буклука, българите. Second hand дрехи, да. В Великобритания е нормално. Това не се показва, че има бедност. Няма бедност, просто да покажа, че е нормално. Като образователна степен, да. И това не е вярно. Спрямо, че са били замесени в убийства в Америка и в други държави, как е двигателя и така нататък, по принцип, да е по-лесно, по принцип, да е по-лесно. Във Франция и така нататък, те си имат различни двигатели с различни поправки и апгрейди, по принцип. Това, което мога ви кажа, нормално къде е чисто, къде не е чисто, от по преценка, това, което мога да кажа, си да се завиждали на българи, които не искат да имат нищо общо с вашите прости и глупости, онровани на авторитета, спрямо имиджа и дори да са различни малко и така. Това, което мога да кажа, имате 4-5 години, то е, сега ще ви кажа как, аз си плащам здравната осигуровка като кандидат служител, плащам си таксата, не се заяждам, като съм се ядосал за нещо, всеки има право да се държи по този начин, спрямо като ма целите психически. Това е, нито една държава не мога да изтърпи. Като не може да правите разлика, по принцип, за длъжности навсякъде, на всеки има по 4-5 години за проверки. Това, което мога ви кажа, аз си плащам данъци, всичко. Всичко го правя, пък за слухове, сега да не започнем да дребнем. Това, което мога да кажа. И да, като правят проблем, като седна някъде, че е така, че дупи си, че да ходя да моля, ми аз имам принципи, бе. Това е. Та история, що въобще не мога да носа отговорно за това. Какъв проблем? Аз имам ни принципи. Трябва да има последователност за нещо си отпреди, за да се случи, аз го правя дистанционно, пак то пак е по същия начин, какво казах. Някъде за нещо си.